Малко само да видят. Леле, що е то, син? Пакупичка, мече. Мече, знаеш. Исто да... Леле, тайде да умраз. Леле, па той е, ти ще си напишал на честники, виж да умраз, това ти я прочитал. Леле, тайде да умраз. Я те го гледам. Исти са, боята не... на двете купи. А да са различни, сестрички, моля. Да се знае, че... Барбики. Леле, шоумови. Поклони омайде да умраз. Съка жамели у школата петки. Ако нема петки, не довагим да години. Он е мала пуно петки. Ако само нека има петки. Аз ще одам те... Ако има петки, я тогава и ке дойдем. Айде, чао, дечки, айде. Айде, чао. Ако има пет... Тато, кажи чао на нас. Има петки. Кажи до годин па да дойде. Кажи чао, сине, не пиши умраз. Чао, друга година пак ти пиша. И кажи па да ми дойде до годин. Чао, сине. Чакай, аз може да имам. Сега, дечки, задоволни ли сте от поклоните на Дед Мраз? Щом така, до годин пак е дойдем. Ама до годин по-голямо тя си ке направя. А до годин ти напиш си що сакаш. Вие пишете, що сакате, а Дед Мраз всеки ви донесе. Леле, омайде да умраз. Я такви деца умни, сакам деца такви. Они са умни. Много са умни, они. Леле. Ой, да ги спратите. Води се ли?